Взеха ми мъжа, просто си го хареса и го извика. Оп. Сигурно иска да се чифтосва. Опа, какво ви казах? Какво става, бе? Леле, каква пръжолка ще стане от тебе. Няма таксита. Не знам какво ще правим. Полета ми след 2 часа. Колко пъти ни отказаха? 3 пъти не. Сега е 8 часа. Пак ще ходим на много готини места. Трябва да си оправим багажа. Прането. После трябва да отида до този скутерите, му кажа, че стойката се е щупила и да видим дали ще може да измислим нещо. Напускаме апартамента. Може да не го показваш. Ще го покажа. Почистване. Еми, много ясно, че е за почистване. Всичко мина много успешно, момчетата бяха много мили, засмяха се, стана им готино и го смениха буквално за 3 секунди. Не знам, така удобно ли ще е всъщност? Малко странно го завинтиха. Ако идвате в Чианг Май, препоръчвам да дойдете тук. Значи мога да направим ето така. Аз съм съгласна. Окей. Hello everybody! Спряхме тук малко в 7-Eleven, защото имаме много път днеска да се разтъпчем, газовете ни болят, на нея и се заплете косата. Търсим избелващата паста, я няма никъде. Ма само, че май не е тук. Те тук всичките си снимат лицата с усмивки и те са бели. И се чуеш това за лице ли е? Май го няма. И ще отидем после на една гледка, на едно езерце. Изглежда приятно. Взеха ми мъжа. Някакъв мъж го намери, хареса го. Хляпе, хляпе. Просто си го хареса и го извика. Имам работа, храня гълъбичи. Сади. Are there big fish? Показва ли нас? Не. О, вау. Това е шаран. О, вау. Yeah, big. It's like a baby. Like a baby. Човека си говори на неговия език, ние на нашия и така. Не се разбираме, ама се харесахме. Това ще го пратиш на баща ти. สวัสดีครับ FC หนองน้ำห้วยส้มบ้านห้วยน้ำดินทุกท่านทุกคนครับผมเนี่ยวันนี้นะครับมิสเตอร์ Mister, มิสเตอร์สมจิตยู my name? my name Krasi. ready Боби! โบบีนี่เย่ Yeah. Very good. That's the best man. The best man in whole Taiwan. Number 1. number 1 Ева ти готиния човек. Може и да ни донесе въдица, да ловим. Па няма случай. Ева, аз съм убеден, че много ни се изкайфил. Да вади въдицата. Казах ли ти? Чакай му покажем на човека, че аз съм рибар. This, me. This, เยี่ยม me. เยี่ยมเดี๋ยว Е тази снимка. Хоп. Найс. А това е малко, трябва да я пусне сега. Very little. Все едно съм с баща ми на риба. Е така се чувствам. Ти сега си на твоето щастливо място. С жена ми, нали? Да, ловейки риба. We go. We need to ride. Yeah. เชียงใหม่ No, как беше? บาย Yeah. Sticky waterfall. О, О, вау! Голяма риба. знам. Nice, very big. It's like this big. อันนี้มาอ้วกปอกมา Това си е цял хищник. Hello. จะไปแม่แตงเชียงดาว Sticky waterfall. Как се казваше, бе? Дантелада. ห้วยน้ำดัง แม่แตง Буатонг.
บัวตองไปทางนี้นี่ไปตรงนี้แล้วไปถึงเครื่องบินขวา Aha. ขวาบัวตองOkay. โอเค Thank you so much. thank you Thank you. thank you Бай! bye Супер беше. Беше готино. Ядраш. Браво. А ти дърпаш. Се тая хора. Потегляме. Стигнахме. Сега се редим на опашката за билетче. Искаш ли да си вземем по едно бананче? Аз между другото бананче тук не съм про. Би трябвало да са хубави. Да? Си вземем 3 бананчета. Само че хора камерата тук ще я приваря, защото има доста вода. Baby, pa' mí es top 10. Baby, esas ganas no van a poder. Con las veces para romper el molde. Rompe cora por placer. De toda esa baby, pa' mí es. Намерил съм си тук едно дърво и съм седнал на него. Сега ми се хапне едно бананче. И някаква маймуна се качва. Много маймуна. Много е сладък този банан. Те бананите тук са малки. Не знам дали вярвате или не, но наистина има разлика. Е, това е истински банан. Виждате ли, даже има и малко семки. Това в нашите не съм ги виждал. Интересно реално. Не знам още какво точно представлява. Някакъв тип изкуствена джунгла са направили. Нямам представа колко точно е голяма. Видях я в TikTok. Но ви стори готино. И първо влизаме, сега ще разгледаме и ще видим. Много добре. Зайчета. Жена ми някъде се загуби. Ми какво да се прави? Ей ги зайчета. Hello, how much is it? 20 baht. 20 baht. 1, 2. 2. Thank you so much. Не. Те според мен са преяли. Абе, те зайци не преяжат ли? Е, те според мен сега са ги натъпкали. Е, любов, това сме ние като се наядем. Ще и ние мога да хапнем. Да, Хора, него е един много заек. обичам, много Истински заек. Много обичам зайчета. Ме ми стана малко емоционално като ги видя, защото аз имах зайче, което умря Моето зайче почина през 2024 ми беше много тъжно. Живя 7 години. Уникални са. Опа, айде, взима го. Искам бебета. Има бебета. Отвърли ги. Хора, според мен всичките зайци просто са преяли. Е, виж го, ето най-дебелия, а той яде само. Опа. Искам да храниш. Храни си ти. Любов, само че тук има много комари. Само се просто тук ще продушиш. Ме тях няма ги кацат. Толкова леко. Ей, иска морков от мене. Опа. Ах, как дърпа. Да му става на всички по едно морковче. Добре, аз съм готов да си ходим. Морковите? Ще ги върнем на жената. Чакай, ще му стана по едно. Ей, те искат. О, не, има ранички по ушите. След, че приближавам с морков и скачат. Ей, открадна му го. Do you want carrots? No, ето. О, тези нещо не си. Не. Не ми свършиха морковете. Стига им толкова. Върнем морковчета, които не използвахме. Що? Аз на коза бих си изкефил повече.
там нека се снимат. Пипо, този си подаде рука. Ей, той излезе на край. Ай, поголи му. Не. Ей! Ай, този киха. Виж какъв е бото. Чакай. Че тук май се бият. Това направо почна джавка. Виж тази си го взе. Ти го изкарай, после връщай се. Сори. Али са. Той каза, it's okay. Сигурно иска да се чистосват. Опа, какво ви казах? Гледай. О, той е. Да правят още бебета. Да. Тая, която аз си харесах май. Какво ще кажеш? Много е сладка. Е така, като си купим къща, ще гледаш. Той иска да се прибере през братчетата. Той според мен гледа Сеира. Гледайте го, бе. Какво става, бе? Какво става, бе? Леле, каква пръжолка ще стане от тебе. Искаш ли трева? За тебе. Special for you. А, не, той иска хубава трева. Ето той си намери. Той си намери листо. Искаш ли хубаво листо? Специално за тебе. Виж, по-хубаво е. Махни го това, това е съхнало. А, така, хапни. Браво. Бета не пуска. И от това се едно се е облякал бели панталони. Гледай, гледай. Верно, верно. Мале, това е бати света. Ей, какво става, бе, братле? Ма това е много яко, това точно... Това е някакво ГМО според мен. Да. Кажи, бе, братле, добре ли си? Айде, айде да си ходим. Нагледах се. Много се забавя. Ей, айде да си ходим. Айде. Опа, брат ми. Да вземем. Айде. До колко месеца? Ама няма да го готвим. Като коте, хора като коте. Това е хукна някъде. Айде бе, мадам. Има още нещо на там, а не мога да скача с камерата. Хора, не знам дали сте гледали Цар Лъв. Ето го шефа. Няма човек, който да е по-висок от мене. Сега на джунглата. Така, седнахме в едно локално ресторанче според мен, местно. Вижте го как изглежда. Не кой знае какво, ама смятам, че ако искам истинска храна, ще е точно тук. Не е туристическо място. А, да, изкупих нова риска. Колко 150 бати? 150 бати. Според мен е по втора употреба, защото имаше и някакви неща от Зара. Да, ама исках нещо малко по-тънко. Един мъж готви, а жената сервира. Бе, нали не са допълнили с вода? Възможно ли да е толкова фул? Малко ми е странно даже. Ето го и нейното. Най-накрая доста чаках. Аз умирам от глад. Изглежда интересно. Каза, че не е люто. Изглежда много добре. Топло е. Добре ли е? Много. Така. Много. Браво, бе. Най-накрая. Аз нещо да ям в Тайланд. Ей, това тук е the best place. Е тук. Тази барака. Има леко пикантно. Тук и въздуха е пикантен. Платихме си сметката 220 бати, това са 11 лева. 240. 12 лева. Сега се връщаме, нямаме време за последната локация, че времето напредва. Колко е? Към 3 часа ли бе? Вече. Полета ни е от 6:30. Трябва да си върнем мотора. Трябва да си вземем багажа от хотела. Между другото е бати жегата, аз не знам дали ще оцелем. Аз съм потен, мокър. Върнахме скутърчето. Ако идвате в Чианг Май, тези флит са най-стабилните. Той си взе някаква си взех. с водорасло. Ето това е Виж, какво ще го пия. Ще го пия с тръба. Оле. Фи 10. Аз си взех просто студено капучино. Няма таксита. Това вече ми го даде за втори път. Не
правим? Полета ми е след 2 часа. И ми пеша ще ходим. Или ще седим тук. Колко жалко нямаме такси. Не бе, това въпросът е, че всичко друго е платено след това. Нямам проблем, ще отворим Сърбия. Имам едно притеснение, защото ми хареса Чанг Май много. Дали другите неща ще са ми по стандарт? Крайно високи очаквания. Не. Намерихме! Не, отказа току-що. Значи той праща поръчката на някой и я отказва след това. Виж какво става. Колко пъти ни отказаха? 3 пъти май. Нали я споръчваме? Въпросът е, че мотор няма как с този багаж. Да. Ако се изтекнеш граб, И също се това. Опа. избраха ли ни? Да. Вие да не ни откаже. Аз ще му майката. Аз съм малко объркана вече. Що? Не знам, мисля, че ми прегря мозъка и вече почвам да говоря глупости и се притеснявам. От кой И се от притесняваш? жегата. Да не дрънкам много глупости. Не подрънкай си. Няма ти я за пари.สัญญาณแจ้งรถเข็นขัดได้ดับลงได้จากพนักงานต้อนรับของเราค่ะ Стигнахме в Банкок, сега сме в таксито. И полета мина много бързо, те го минаха за 40-50 минути. Аз уж нямаше да спа, обаче заспах. Тя вика, не, аз не мога да спа. Аз не трябва да спа. Качихме се и тръгнах да монтирам. И викам, искаш ли едната слушалка? Не е вярно, аз казах. Ти Може каза. да гледам. Да, каза, може да гледам. Викам, слушалка искаш ли? Вика, да, че иначе ще заспа. Дадох и слушалка. И нямаше... Точно това, което той монтираше, беше малко скучно. Аз исках да слушам самото видео. След като заспа, Задряма. задрямала тя, ти изпадна в дълбок сън, ако ме питаш мене. И я се ръчка, викам, какво стана? Каза, че не трябва да спиш. Вика, какво да правя? И си заспа пак веднага. После се разсърди, че сме стигнали толкова бързо, защото не е имала време да... Мине, аз потремнах само половин час. Тук вече ще има ли лейди бойове? Are there many ladyboy? Плащай. Оба, отваряй багажника да не тръгне с багажа. Няма случай.